Новата учебна година бе открита с тържества във всички учебни заведения. Точно в 9 часа под звуците на българския химн бе издигнат националният трибагреник. Навсякъде имаше много емоции, но по традиция най-развълнувани бяха първокласниците и техните родители. Общо 1797 са учениците в първи клас в областта, от които 1373 за Русе. В сравнение с миналата година те са с 30 повече. Ще уча много. Как си представяш училище? Представям си доста шестици. Специално за откриването на новата учебна година в Русе пристигна министърът на културата Мартин Иванов. Той гостува в английската гимназия, на която е възпитаник. За мен лично беше така свързан с много емоция и с много трепет да прекрача отново прага на моето училище, да мина по коридорите, да си вляза в класната стая. Наистина, 25 години, това не е малко време и тук са минали едни от най-хубавите и най-важните ми години. С радост и надежда започнаха последната си учебна година 12-класниците на английската гимназия. От тук нататък очаквам добра, ако не интензивна подготовка за какво стои след 12-ти клас. Пожелавам си да мине по-лесно, отколкото си представям и да завърша успешно. По данни на инспектората по образование няма училища в Русенско, които да не са приключили ремонтните дейности и във всичките 74 би първият училищен звънец. На добър час си пожелаха ученици, педагози и родители.